Is it? Има ти късмет, че при експозиция никой не мре. Освен тях, да? Чакай на Гелан, де бъде тук сме. Сега ще умре. Играй футбол. Но като мреш, кога ще бъдеш? Ма как ме вързва, аз да съм мъж, пък тя жена. Не, то те е нагласено. Айде! Пак, бис. Гелан, мърдай там, мърдай! Пак, бис. О, ти пък отгоре какой? Не го бях забелязал до сега. Не знам. Ха-ха. Воу. Не се заслужава ще. Тук да ме чакай вече. Ако умреш в началото, просто забрави да превъртиш играта в рад. Целта е, че трябва да меморизирате всичко в рад. Да, някакви нива сега не седна, докато не седна. Наизуст. Е, виж тук как успях ти. Защото вече знаем какво става. Преди палирах ти много здраво, брат. Ето дори да синиш чекпоинта, пак ще... В смисъл, само continuous са бърят от чекпоинта, а пък continuous също са ограничени. Значи ти трябва да почнеш от началото от perfection. Е, да. Това е целта на играта. Все пак ти играеш като някакъв Uber Special 8 Rambo, брат, дето е минал първата контра. Е, местеца постоянно го стреляйте по един, по два пъти. Ви реагирайте много бавно, брат. Е, сега като го виждаш, че ще падне там... Да, да. Назад, тебе, надава. А, така. Е, виждаш? Видях патърна. Опа, на... Йо-йо-йо-йо. Не, той по принцип винаги се стара да се приземи върху тебе. И ти трябва да се дръпнеш и да го... Цъфнеш. Ти му хардкор играе. Хардкор, брат. Аре, да, да. Къв беше този джъмп? Ти не си виждал... Ти не си виждал Neo Contra. Neo Contra е всъщност играта след тая. За PlayStation 2. Добре. Здрасти. Фейл. Дай да продължим. From the middle. Музичката обаче кърти, брат. Върси себе. Еги. Двамата. Давай, спи, спи. Няма достатъчно бързо заложи. Йой. Да.
снимат. Сафове. Вашия любим бос. Айде, някой много го бърза. Гаргана много е бърза. Аз направо вече се бях простил с нея. Цела яма се бърза. А ти не бая, че захванах ти го. Нарел сте, вади ти горелката, защото... Не се снимаш ли бе? Да. Пак ли? Аз не съм спирал. До гейм овър ще го снимам. Трябва да научим нивата. Вашия грамаден фейл. Що аз поне сам стигнах до последния босното ниво. Поне мисля, че беше последен, но не съм сигурен. Колко пъти умера преди? Два или три. Аз го бях гледал по интернет и бях го назупкал нивото на Изус и знаех точно какво да очаквам. Герони, го цели! Да ти ба подкъпя майна ли е тъпанар! Майна беда ти! Сига се чаржвал тази мизера вече. Е, как го направихме? С кръг. Трябва само да разбера кога да е пускам. Аха! Во-во-во-во-во-во. Ногано почва да се хвърля отгоре. Гледай! А след ти ще видиш, като му зените малко повече живот, ще почне да прави други мизерии. Гледай го! Ето! Почна ги! Почна вече да се прави на мизерийка. Да го иба путката. Сега не можеш да го учиш откъде ще дойде. А то може да скачаме. Може да скачаме през цялото време. Мисля, че не може. Айде до някой чекпоинт няма да застигнеме. Не. Ти пък не. Ама има, стай. Ти не е ли чекпоинт сега? Мисля, че не. Май, защо има анимация? Хайде, дай горелката. Те ко правят, бе? Айде. Аз докато загрея, брат. Айде from the middle. Играта е шапка. Ако трябваш да правим на ти... горелката... докато се сетя, ти кога... Просто с автомата умират твърде бавно и има шанс да те грамнат. Докато с горелката умират по-бързичко. Бям! Ти на лапката ти, бой се! Мри! Ти въобще не съм мисли да ви цели. Вие почват и... Хардкор вече, брат. Ма Гергана се хвана правилно, брат. Че идват на едно и също място. Аз казвам, че трепи Сега ли, като ви влиза отгоре, мисля, че не може да скачате. Като влиза настрани, тогава си мисля, че не можете. На тая игра, Гиги, са играли бабите и дядо си. Добре, майка ти и бащини. Аз съм играл. Аз също съм играл, смисъл, като ми махаха Nokia там. Първия път и като бях в болницата. Си бях взел Нинтендото в болницата и цял ден цъках само контра нищо друго. Ай ви сега почвате... Тук вече скачайте сега. Айде...
хардкор. Как да го убиваме? Ми не разбирам се, Играй тъпата игра! Убийци тъпото копене! А, така. А? Ой! Добре, няма ти реакции, гейм овър.